X-Factor продължава с един красив македонец. Здраво! Една красива хасковлийка с красивия Любо Киров. И много други интересни участници. Някои много талантливи, други по-малко. Но така е на кастинг. Прослушване с 7 букви. Кастинг. Да. Най-великото музикално шоу. X-Factor. И в училище ли беше такава читанка? Подготовката е ключа към успеха, Александра. И таланта, Мария, и таланта. Да видим на какво е заложил следващия ни кандидат. О, не знам, аз съм си талантлива. И да видиш. Ред е на една истинска македонска реалити звезда. Здраво, аз съм Мария Рангеловски, дойдем от Македония, по-точно Куманово, имам 22 години. Пием от моя 11-та година, да можем да речем, но официално се появих на телевизия на 13-та година, кога започна македонският идол, първ и последен. За жал, това беше 2010-2011 година и после това снимих няколко мои песни, се появих на няколко музички надпревари. Това исто ми помогна да се промовирам и изтъкнам в Македония и в Сърбия. Участвах на две реални шоуа. Тие реални шоуа бе аналик Big Brother. Това е формат, кой е познат кай вас. Варирам со жанрови, все още се немам оформено. Не планирам това да го претворам во албум, затоа што сметам дека се уште рано. Барам соработници, барам некој кој може да ме експонира на вистински начин, за да не пропаднам во тој естраден шлям кој моментално владее на Балканот. Во X-Factor сум за да станам актуелен и популарен и препознатлив на сите страни, не само во Македонија, туку и во Бугарија, и во Србија, и на целиот Балкан. Какво искаш да ти се случи в X-Factor? Искам да ми се случи, првенствено да поминам овој круг, што е, сметам дека е најтежок, а потоа и зашто да не ти е топ 10. Тоа ми е некако најпримамливо. Искаш да бъдеш в топ... Топ 10, да. Топ 10, да. Това е голямо желание. Мерси. Здравей. Кой си ти? Марио Рангеловски от Македония, имам 22 години. Марио, какво правиш на нашия X-Factor? Дойдам да го освоям, пак ќе видиме како ќе ми тргне. Каква музика харесваш? Изглеждаш добре? Пеам поп, R&B, поп-рок, така, да. Поп-рок, так. Кажи сега так, какво си избрал за днес, за да ни впечатлиш? За днес Hear It Out You, Three Doors Down. Окей. Доста добър избор. Да. Желан ти успех. Сцената е твоя. Благодаря. Make me older since the last time that I saw your pretty face. I heard this love is overrated, but I hope that it is better that we go. Oh yeah, yeah. I'll hear it out you, baby. But you're still on my lonely mind. Think about you, baby, and I dream about you all the time. Here without you, baby, but you're still with me in my dreams. And tonight, girl, it's only you. Hard, but it won't take away my love.
you, baby. But you still on my lonely mind. Think about you, baby. And I dream about you all the time. Hear it out, you, baby. But you still with me in my dreams. And tonight, girl, it's only you and me. Марио, категорично най-доброто присъствие, най-доброто изпълнение и най-интересния глас. Ами аз смятам, че сега заради тези македонци трябва всички да гледат лайвстрим предаването ни, за да те гледат и тебе нататък, защото аз смятам, че имаш много път, който ще ни покажеш как ще го изървиш заедно с нас. Според мен заслужаваш да ти се случат много неща в музиката, заради смелостта, за това, че си напуснал дома си, дошъл си да търсиш късмета си в България. Аз много харесвам такива хора като тебе и смятам, че ще успееш. Мерси. Добре дошъл в X-Factor България. Имаш да. По-добро бе найдем. И от мен имаш категорично да. Категорично да. Излезе на сцената и директно проби четвъртата стена. Енергия, лекота, поведение, движение на сцената. Бе, ти си X-Factor, бе, мой човек. Yeah. Браво, бе! Прекрасно! Аз не съм само четвъртото, да, аз гласувам за един от претендентите в тази годишния X-Factor. Честито, колеги! Честито, Марио! Имаш 4, да, продължаваш напред! След успешни изяви в македонския и сръбския телевизионен ефир, Марио успя и в българския. Марио! Марио, бе! Благодарим ти, че дойде. Обърни се към камерата. Здравей, здравей. Свиквай с тази камера. Как беше на сцената, а? Много добре. Хубаво ли чувството? Еми, ти си в топ 10. Да. Пожелавам ти го. Се надявам, да. Марио, успех! За сега е в топ 10, но може да премине и по-напред. Бъдещето ще покаже.